Добре. Добре. Така, окей, сега мисля, че вече сме готови и можем да започваме, нали така? Да. Добре, добре дошли. Вероятно ще се присъедини още някой. Така, днешната ни среща е, мисля, че първата в по-разширен вариант, в който имаме удоволствието да дадем думата на човек, който така, се присъединява много често на нашите срещи. И аз лично много се вълнувам, защото съм в процеса на творенето на тази презентация, малко от по-отрано. Може би за Кирил няколко думички, какво представляваме като така виртуална група Дела, какво означава Дела, може би сте чели, обърнали внимание, но все пак ще започна с това кратко въвеждане. Така, идеята се роди между Ники, мен, Иван и Ели, които, за съжаление, днес няма да бъдат, но ще се радват да видят записа от презентацията. Като идеята ни беше просто да съберем или да създадем някаква платформа, в където да можем регулярно да споделяме нашите лични интереси, страсти, свързани с източните култури и така, да се свържем с хора, които имат подобни интереси, като първоначално фокусът ни беше основно свързан с практики, методи, които подобряват физическото, ментално, психическо здраве. Разбира се, не само от изток, но и от запад. И така, дела, което на тибетски означава блаженство, благополучие, щастие и така нататък, е думичката, която избрахме след много, много, много мислене от много възможности, като символ на така, нашите инициативи. И целта ни е да създадем това пространство за споделяне на различни вдъхновяващи методи, практики, учения и всичко останало свързано с поне като първоначална точка с изток. И днес е пълнолуние, много чудесен ден, символичен, годината на коня. Ето, че след презентацията ни посветена на новата година, на тибетският календар и астрологията, най-накрая стигнахме до темата и за символиката на тъй нареченият вятърен кон. Звучи достатъчно абстрактно на български, на лунгта на тибетски, може би ви звучи по-благозвучно поне. И така, имам голямата радост да дам думата на Диана Петрова, която всички вие мисля, че познавате, студентка в трети курс в специалност Южна, Източна и Югоизточна Азия към факултета по класически нови филологии на Софийския университет, която изучава задълбочено Индия, Китай и трябва да добавим Тибет с насоченост към културни и религиозни аспекти. Като аз лично имах така лична молба на края на презентацията да сподели няколко думи за някои нейни много вълнуващи пътешествия. Така че се надявам да го направи. Благодаря, Диана, че прие тази покана и заповядай. Благодаря като цяло за поканата и за възможността да представя тази тема, защото за мен тя беше много вълнуваща. Всъщност аз се срещнах с Лунгта миналото лято, т.е. даже няма и една година. И смятам, че се срещнах на време, тъй като в момента сме в годината на коня и е доста тематично да знаем какво представлява символа за тибетците. И така ще започна с представянето на това, що е то вятърен кон. Всъщност, символът наистина е абстрактен и а, мога да кажа, че е много, много пластов. Може да се разглежда по различни начини. Нали, в момента ще разгледаме как се вижда в буддийските вярвания, в бонските вярвания в Тибет и какво представлява всъщност вятърния кон за местните хора там. Ето така изглежда той самият. Той се изобразява най-често в бял цвят или в светло-син цвят. Винаги е в така галопираща поза наляво
с това той се различава от обикновения кон с това, че първо има, нали, седло нарисувано на него и върху гърба си носи този скъпоценен камък, който изпълнява желания. А, Може върху гърба му да бъдат изобразени и други символи, но това е най-често срещаният. Като самият камък, целта му наистина е да изпълнява желания и да носи късмет на тибетския човек като цяло. И конят е неговия преносител. Тоест, ако даден човек има някакво желание, конят ще го пренесе чрез този скъпоценен камък. В буддийските представи самият камък може да има значението на а, пречистваща сила, а, на сила, която а, би могла да донесе просветление на индивида. И даже се казва, че в мита за пристигането на будизма в Тибет, този камък пада от небето и той донася дхарма на хората там. И по този начин се изобразява самият вятърен кон. Сега защо се нарича лунгта? Етимологично можем да разгледаме, че думата се състои от две срички, като лунг буквално означава вятър, а та е кон. И самият вятър и вятърът и конят всъщност са неща, които можем да свържем с постоянното движение, като вятърът по-скоро символизира движението на пренасянето на нематериалните аспекти, на душевните аспекти, докато конят е преносител на материалните неща. И самият вятърен кон е комбинация между двете и връзката между нематериалното и материалното. Самият лунг може да се тълкува и като жизнена енергия на индивида, като неговият личен просперитет, така, лични качества, способност да получи благополучие в живота и така нататък. Самият кон по принцип в Тибет така в по-старо време, преди да се създадат превозните средства като цяло, конят е бил най-бързото превозно средство. Той се вижда като животно, което е в постоянно движение и е способно да пренесе всякакъв вид ситуация по така най-бързия начин до желаната дестинация. Самият вятърен кон цели да пренася желанията на хората, така да ги реализира, нали, по най-бързия начин. Ако има някаква неблагоприятна ситуация, то тя да се трансформира доста скоростно. Много важно нещо за конят в Тибет е, че той е връзката между човека и самата природа. Думата за природа Рангчунг, която е на тибетски, в превод може да се разгледа като възникнал по естествен начин, което ни кара да мислим, че тя е самопораждаща се. В самата природа, в тибетските вярвания, съществуват множество така природни духове и те могат да са духове на всичко, например на реките, на дърветата, на езерата. Те съществуват изцяло отделно от човека, но имат много силно взаимодействие с него. И човекът някакси така е
длъжен да поддържа добри взаимоотношения с тези ам, природни духове, тъй като това зависи това как ще се развие тяхното домакинство, например, дали ще имат хубава реколта или не. Така че наистина добре е те да имат добри взаимоотношения с природата. Като това зависи дали те развиват своята лунг енергия, така да се каже, дали ам, техният лунг е в спад или в така по-високо ниво. Ам, Ако лунг на даден човек е в спад, то означава, че този човек не е в добра хармония с природата и със своите лични душевни преживявания. И вятърния кон така цели да м- помогне на човека да стигне до едно по-добро място. Така. Ам, Сега всъщност интересното е, че в буддийските представи обаче природата не е толкова самопораждаща се, тя е така взаимосвързана с човека. Там в буддийските представи всичко е взаимосвързано, не е по този начин отделено. А, и там по-скоро хармонията е друга, т.е. за да се постигне хармония с природата, ти трябва да имаш първо хармония с себе си. А, в буддийските виждания също така това скоростно движение на коня представлява постоянното променяне на ситуациите, на това да няма нищо постоянно в живота, т.е. всичко се променя постоянно, всичко е в движение постоянно и конят е символ на това. А, Сега в какви ритуали и митове се среща лунгта? В един от най-често срещаните ритуали, това е ритуалът Санг. Това е пречистващ ритуал, който се практикува с изгаряне на хвойнови клонки. Ам, Най-често при каменни могили, наречени обол. Те се намират по планинските проходи и на тези места се така даряват различни така, дарове на божествата и на природните духове. И в края на тези ритуали много често се хвърлят такива малки цветни листчета с изображения на лунката в въздуха, като това цели отново да пречисти и да привлече повече късмет на даденото място и като цяло да разпространи хубавата енергия, която се образувала. Сега ще ви покажа. Ето по този начин може да изглежда завършъка на един такъв ритуал. Доста красиво. Също така на тези планински проходи се поставят и така доста високи стълбове, върху които има такива лунгта флагове. Тези стълбове най-често са с формите на стрели и те отново целят така да развяват късмета на така, постоянно и да позволяват на лунгата да привлича само хубави неща. Другите два мита, те всъщност са взаимосвързани. Смята се, че първият тибетски цар Нятри Цемпо слиза на така пренасян от 4 вятърни коня
И той слиза също така по едно небесно въже му, наричано му, и така той се озовава на Земята. Това може да се разчита по принцип като слизането на човешкото съзнание от небето, и то слиза точно чрез вятърния кон или чрез това небесно въже му. А, по принцип, тогава в Древен Тибет всички ранни царе са можели да се качват по това въже обратно на небето по всяко време, когато те си решат. Докато осмият цар не реши така уж случайно да пререже това въже, и се смята, че от тогава тази връзка на царете с небето прекъсва. В по-късни вярвания се твърди, че абсолютно всеки тибетец, който се ражда, има такова небесно въже върху главата си, и той има право да се връща на небето по всяко време, когато реши. Ам, в така по-стари сватбени ритуали дори върху младоженците са се окачвали такива цветни нишки върху главата, които отново да се символизират това въже. Самото въже е много свързано с лунгта, защото лунгта също символизира връзката на човека с небето, и някакси лунгта е способен винаги да пренесе човека до духовните места, когато има нужда. Сега, ето, тук можем да видим изображение на царя, който слиза по една стълба, и в дясно той е предвождан от четирите страни от тези хора, които понякога са изобразявани като коне. И в астрологичен аспект също е много важно да се спомене, че самата лунгта е свързана с елементът пространство от останалите 5 елемента в тибетската астрология, които са огън, земя, желязо, дърво и вода. И също така е свързан той е част, лунгта е част от 5 индивидуални сили на човека, които са Согло, Ланг, Лунгла, за които ще срещнем и по-надолу. Ето тези 4 митични същества, които също са част от тези 5 индивидуални сили. Тези наричани още така четирите велики Нien или божествата на лунгта, много често съпровождат вятърния кон в композициите, които се изобразяват с него. Те също имат астрологични аспекти, и всяко едно от тези животни символизира дадена посока, елемент и така индивидуална сила. Като първото от тези митични същества е гарудата, което това е животно, което наподобява орел. Изобразява се с змия, винаги държи змия, тъй като гарудата е така най-големият враг на индийските наги. Той олицетворява посоката запад и е нещо като владетел на небесата. Индивидуалната сила, която характеризира, е жизнеността сок, и елементът му е огън. Второто митично същество е драконът, който се характеризира с елементът вода. Смята се, че драконът винаги обитава в реките, езерата в Тибет и ги пази. Характеризира се с посоката юг и с индивидуалната сила, просто един човек да бъде силен, физически
После белият, или още е също наричан снежен лъв, той се позиционира върху снежните планини а, на изток и елементът му е земя и самата му индивидуална сила е духовната сила и хармония. Ла. А, Тигърът, той се ситуира в горите най-често, в посока север и отговаря за физическото здраве на индивида и неговият елемент е въздух. Като вятърния кон също е част от тези ам, пет индивидуални сили, от тези пет животни. Неговата главна характеристика е това, че отговаря за късмета или благополучието на човека. И ето тук можем да видим как изглежда една композиция на вятърния кон с четирите същества. Гарутата и дракона винаги са позиционирани отгоре, като почти никога не съм ги виждала с разменени места, само тигъра и лъва понякога са единия може да е отляво, другия отдясно. Това в средата е най-простата така изначална композиция, която съществува. Тези отляво и отдясно са вече по-късни композиции, които включват и много буддийски символи, включват и мантри и така нататък, но изначалният образ е така доста по-изчистен. И сега един доста интересен аспект е, че всъщност тези така са известни молитвени фактчета, които сме виждали навсякъде в Тибет, в Непал, в Монголия. Те съдържат именно образа на лунгата и всъщност лунгата е оригиналният образ, който е съществувал на тези флагчета. В последствие се добавят различни божества или може да се напишат просто мантри. Има комбинации от божества и текстове и всякакви композиции, но това, което остава непроменено с техните цветове, които винаги започват в следната поредност на синьо, бяло, червено, зелено и жълто, като синьото се характеризира с небето, бялото с облаците и въздуха, червеното с огъня, зелено с вода и жълто с земята. Тези флагчета винаги се окачат на високи места, като покриви на къщи, храмове, манастири, ступи, върху мостове, върху тези планински могили, върху които се извършват ритуалите. И тяхната цел наистина е просто да развяват късмета така надалеч и да бъдат близо, възможно най-близо до вятъра. Казва се, че тяхното трептене от вятъра много наподобява всъщност звука от копита на тичащ вятърен кон. И има нещо като ритуал на всяка нова година. Тези флагчета да се сменят с нови, защото се смята, че вече техният късмет се изчерпал или те вече са изпратили своят късмет на където е трябвало и се налага тези флагчета да се сменят с нови. Ето тук има така една доста добра схема, която показва какво могат да включват те. Оригинално те се печатат върху дървени блокчета, като в момента могат да се печатат и по всякакви начини.
Виждала съм да се продават много в Тему, в Шин. Вече има всякакви разновидности на тях. А, на тях се изобразява също и як като животно понякога. А, и да, различни божества могат да присъстват там. Ето тук на централната снимка, примерно на зеленото флагче, мисля, че е зелената тара, но много не се вижда добре. Долу е Кала чакра схемата и в дясно има снимка на такова дървено блокче, върху което се отпечатва. И в ляво са тези наподобяващи колчета на стрели, всъщност. Този начин отгоре са доста остри. Също така, всеки един човек може да си поръча такова лично флагче за него, като върху флагчето може да се изпише името на човека, неговата дата на раждане, годината, в която е роден. Например, ако е роден в огнена година, то неговото флагче ще е червено, ако е в водна година, то ще е зелено. Върху самото флагче може да се изпише конкретното желание на човека и примерно той след това може да го закачи върху покрива на къщата си и по този начин ще привлече така скоростно своят късмет. Ето още снимки на такива флагчета. Първата снимка в ляво всъщност е снимана до езерото Ямдрок в Тибет, което се счита за свещено езеро там. И на много такива свещени дестинации просто се натрупват такива огромни купчини от тези флагчета, които предполагам с години се събират там, поне така изглежда. На долната снимка можете да видите, че върху тях няма нищо, дори има такъв вариант да просто цветово да присъстват там. И с това мога да приключа всъщност темата за коня. Аз продължавам да чета за него и да научавам нови неща. Така че надявам се в бъдеще да разбера още. И всъщност най-вероятно съм и забравила да спомена някои аспекти, тъй като информацията е много и нещата за самият кон са така доста взаимосвързани и променящи се. А, ето тук малко снимки всъщност от пътуването ми в Тибет, което беше така само за 5 дни. Но, примерно, това езеро, за което ви споменах, може да се види в дясно. То е наистина много голямо и прилича на море, всъщност отблизо, като се погледне, много прилича на море. Даже така съм чувала да се шегуват, че тибетците имат цели 3 морета, нали? Т.е. 3 огромни езера, които изглеждат по този начин. Долу е така центъра на класа, където така хората ежедневно обикалят улицата в посока на часовниковата стрелка. Нали, така доста рядко се срещат хора, които да вървят в противоположната страна на улицата. И ето още самия дворец по Тала, така отдалеч сниман. Тези, всъщност това отдолу, което е снимката, е една тибетска постановка, на която се озовах първия ден, като пристигнах. За жалост много не разбрах какво точно се разиграва, тъй като нали, не разбирах езика, но беше доста интересно да се види. Това в ляво най-долу е снимка на едно малко храмче, до което ни заведоха на третия ден.
И на мен много ми хареса, защото там бяхме така сами като група и нямаше тези огромни тълпи от туристи, т.е. бяхме съвсем спокойно, съвсем свободни да разгледаме спокойно храма, да поговорим с служащите вътре. Имаше така един много любезен монах, който ни показа едни ам, опаковани обувки и ни каза, че тези обувки някога са били на Далай Лама и ни така докосна по главите с тези обувки, за да ни благослови. Така беше един леко забавен, но също така много хубав момент. Ам, и какво, не знам какво друго да разкажа, или може би по времето за въпроси. Да, аз също бих искала да поканя за въпроси, който би искал да се включи. И така, призовавам за една кратка дискусия, дори с паралели за познати на вас символи, култури, в които се срещат нещо подобно. Но да, ако някой има въпрос, заповядайте. Аз имам въпрос. Да, Доколкото разбираме, прието да се конят да се изобразява винаги сочещ наляво. Има ли причина за това? Тоест, вероятно именно, нали, каква е причината? ами това е много добър въпрос, защото аз също ми беше интересно това. Честно казано, няма много информация, която да кажа защо точно. Предполага се, че ам, нали, цели да покаже посоката на движение на часовника. Той се изобразява наляво, но всъщност когато се окачи на дадена позиция, нали, може да се види и се едно изглежда надясно. И за жалост не можах да намеря точно каква е причината, но се надявам да открия скоро. Мгм. А между другото, ако ви е интересен паралел с Япония, в Япония конете са смятани за посредници между хората и ками, боговете, духовете. И в шинтуизма, в шинтуистските светилища има нещо като малки дървени дъсчици, върху които хората си пишат желания. И самите тези дъсчици се наричат ема, като се използва иероглифа за кон в това название ема. И пак тази представа, че конят отнася. На самите дъщици вече не е нужно въобще да има изображение на кон, но са запазили това име. И произлиза от тази представа, че конят занася молбата на молещия се до боговете. Борис сега със сигурност из Япония е виждал много такива в шинтуистските светилища също, сигурен съм. Като Така е, най-ценен, да. разбира се, е бил, да, като най-ценен е бил белият кон. В шинтуистските светилища, когато са могли, са си държали чисто бял кон. Той им е бил така като свещено животно. Това А ще да кажа, принца на белия даже кон? тук в Киото има едно светилище, нали, на един храм, в който държат бял кон пред храма и нали, човек може да се срещне с коня, съответно да получи един тип благословие, едва ли не, от белия кон. Все още има тази практика, явно оцелява. Ако мога да се включа и аз, всъщност тази функция на коня като посредник между световете, мисля, че е много древна и универсална в много шамански традиции, особено така в полето Монголия, Бурятия, сибирския шаманизъм. Това също е един така устойчив символ на конят, който преминава между световете. Аз също бих могла да допълня така, по-скоро спекулация, но една възможна версия за конят, който сочи наляво, имайки предвид, че това все пак е двоизмерно изображение, което се появява в съчетание с молитва, с текст. Принципно
Посоката на изписана на тибетския скрипт, както е видно и ясно, е отляво надясно и отгоре надолу. Нали, всяка една буква се изписва отгоре надолу, отляво надясно. Всъщност конят, дали, чисто символично като знак, погледнат наляво, сякаш оттам, нали, освен че се завърта посоката, като часовниковата стрелка, всъщност оттам започват да се изписват м, буквите, изреченията и така нататък. Тоест, като графичен елемент, той се вписва съвсем логически в цялата композиция, едва ли не като подобно на същия принцип, както самите букви. Това също би могло да се допълни. Ами това звучи доста логично всъщност. Мгм. Разбира се, когато това са триизмерни изображения, там вече зависи ние къде се намираме в пространството. Да, други въпроси или коментари, разбира се. Ако няма, аз бих искала да насоча вниманието към последната част. 5 дни в Тибет, вместо 7 години в Тибет. Да. Това коя година е отново? Кога се случва това пътешествие? Миналата година, 2025, Мгм. мисля, че юни месец беше тогава. Да. Какъв е чисто практически достъп по възможността, когато човек има китайска виза, да достигне до Хаса, например? Да. И ти спомена за огромни групи туристи. Наистина ли нещата са толкова сериозни? Ами да, за жалост беше пълно с туристи. Аз си спомням всъщност деня, в който а, ни въведоха в самия дворец, тъй като там самите пространства са много тесни, коридорите и стаите. Аз така изпитах огромно раздразнение, защото потокът от хора беше наистина голям и се получава едно постоянно бутане, снимане на места, на които не е добре да се снима. Наистина туристите са доста, всъщност и европейци видях, но предимно са от китайски происход. Самият процес на достигане на Тибет не е също толкова лесен. Може би за мен беше по-лесно, тъй като вече притежавах китайска виза, но отново се налага така един месец да се изчака да се получи нещо като разрешително от Пекин. И с това разрешително вече имаш право да си закупиш билет за самолет или за влак, зависи с какво ще пътуваш. И това нещо се изисква навсякъде, на всеки един обект, който посетиш, т.е. без това разрешително си за никъде и всъщност нямаш право като чужденец да пътуваш без туристическа агенция. Ам, и също така нямаш право да напускаш столицата отново без туристическа агенция, което пак е така доста неприятно. Ам, даже закупуването на самите билети за самолет също беше така доста трудна задача, тъй като чужденците отново нещо нямат право да си закупят билет. Трябва единствено по телефона да се случи това, но никъде не пише, примерно, че трябва да се случи по телефона. И си спомням, че има така доста празни места в пъзела, които трябваше да запълня сама, но се справих. И предполагам, че за човек, който иска да пътува извън от Китай, може би още по-трудно и още по-бавен е целият процес. Извън Китай варианта е Непал, но и там мисля, че дори е още по-трудно и много често дори човек да се здобие и с виза и с разрешение, в последния момент могат да решат, че не става, дори след като са платени всичките билети, такси и всичко останало, но да. Като че ли Япония звучи по-лесна достижима дестинация на този етап. Предполагам в Северна Индия, които са тибетските Мгм. храмове, те може би са
лесно достъпни. Да, Ами да, Сикхим аз... като щат. Да, и Ладак. Да. мгм. Мгм. И Сиким и Ладак, аз бях в Химачал Прадеш, Дарамсала сега февруари месец, края на февруари и там картината е доста по-приемлива, достъпът е сравнително лесен, атмосферата е изключително спокойна, чужденците са така съвсем умерени, но никой не се бута и ръчка, дори по време на лекциите на Далай Лама, Негово светейшество, някакси има смирение, има хармония, защото все пак са хора, които не отиват да гледат туристически постройки, а ги възприемат като истински храмове, така че наистина горещо препоръчвам да се посетят тези места, които наистина визата за Индия се вади дигитално за няколко дни, да не кажа часове, така че е съвсем практично и лесно. Добре, има ли някакви други въпроси? Мгм. Аз Заповядайте. аз, е, мога само да допълня по повод за туристическата виза за Тибет, защото правихме едно проучване преди време и се оказа, че Китай има определен брой визи за година, които дава. Максимум дни е 7 дена, повече от 7 дена не може. И ако случайно са получили молбите за тая година, трябва да изчакаш за следващата година. Ти стои молбата и си чакаш реда. Не ти дават виза, независимо дали си наблизо или не си, зависи от броя, който визи са дали за годината. М, Мисля, че вече може и за повече от 7 дни, тъй като срещнах м, чужденци, нали, групи с чужденци, които бяха там цели екскурзии от по 20-30 дни. Нали, някои от тях изкачват и върхове, за които със сигурност са нужни много повече дни подготовка и климатизация. Как? Но те имат специално явно някакви визи, или ако учат нещо, ако изследват нещо. Възможно е, да. Да. Но това е, че сега мисля, че от 25-та година есента, всъщност, или даже от по-рано, ако не се лъжа, ние нямаме нужда от виза за Китай вече. Тоест, когато сме в Китай, можем Да, директно а, както се каже, забравих думата вече на български, да аплайнем за виза за Тибет, нали, за този пърмит. И може повече от 7 дни със сигурност. Но трябва да е през регистрирана турагенция и да, да. през нали, а, предварително да се знае кои дати ще се ходи, всичките самолетни компании там да се уредят или ако не е за самолета с влак, пак през влаковата компания. Тоест, може би вече една идея по-лесен този процес. Да. Да, добре. Ами, ако няма други въпроси, надяваме се да продължим подобни презентации и тези дискусии да продължат. По принцип, ние се опитваме един път месечно да правим виртуални срещи, посветени на Денят на медицинския Буда, с произнасянето на мантрата, посветена на медицинския Буда, като наш патрон, така да се каже. След посещението миналото лято на Камбалама, Нацак Дорч от Монголия, който предаде тази мантра, така ние решихме да продължим благословията от него и да организираме подобни практики, така че винаги пращаме информация, може да се присъедините, ако имате време и интерес. Добре, Ники, нещо да добавиш на финала? Ако би искала да кажеш нещо и ти, като част от дела. Само виждам, че Кирил вдига ръка. Нещо иска Да, да разбира се, Да, разбира се. хрумна ми сега един въпрос. Всъщност, понеже както и Борис спомена, в Япония все още в някои светилища даже може да се видят живи, истински коне. Диана, ти забелязала ли си някъде в тибетски храмове, тези, които си успяла да посетиш за
тези 5 дни, дали има коне, дали държат коне, които имат някаква такава, а, как да го кажа, не ги държат като просто някакви товарни животни, а с такава някаква духовна функция. Честно казано, никакви коне не видях в Тибет. Мгм. Зависимо какви, не знам дали се практикуват такъв вид обичай в дадени храмове, но така може би на по-широко достъпните места просто не допускат. Мгм. Нали, ако отидеш в някое по-отдалечено село, може би ще има. Да, в номадските региони там вече стада коне, колкото искате, със сигурност. Но Да, аз да, също не съм виждала жив кон в някой да, храм мисълта или ми нещо. беше дали специално към храмове може да се види като М, практика. не Мгм. мисля. Благодаря много. Към И аз. храм. Аз колкото съм Да. забелязала при манастирите, към храмовете има само лечебници за животни. Животни държат в храмовете, колкото да ги излекуват. Сега пак много ги пускат в природата. Те нямат възможности, нямат културата да отглеждат животни, да отглеждат земята, да обработват. По друг начин живеят. Това. Чували ли са? Да, Да. абсолютно. Аз Абсолютно може благодарим. да са. Така, просто Ники за финални думи отново Да. призовавам, тъй като и времето напредна. Да, аз много благодаря на Диана за прекрасната презентация. За мен беше много интересно и призовавам наистина така да продължим с подобни теми, които са хем достъпни, хем много любопитни и така от извора на тибетската традиция. И това, което мога да добавя е, че нашата насоченост като група от една страна е свързана с здравето, с благополучието, но и с така съхраняването и споделянето на всичко свързано с тибетската традиция, култура, а, в това число йога. И затова сме така отворени към разнообразие от теми. И така, например, организираме лекции, свързани с повече обяснения за медитацията. Също организираме сега, планираме лекция и практически кратък ретрит, свързан с нюне, практика за пречистване. Така че се надявам да се съберем хора и да продължим в тази посока. И да, понеже всички от вас имат интереси към изтока, казахме не само Тибет ни е фокус, разбира се, няма как да не говорим за Индия, за Китай, Япония в случая. Ако някой от вас има желание и така усети импулс да сподели интересна тема, свързана със своите изследвания, и това е всъщност целта на тази платформа, дела по всякакъв начин ние ще се радваме да организираме и нещо подобно. Така че чувствайте се поканени, съпричастни и благодарим още веднъж, Диана, за прекрасната презентация на всички вас, които я направиха така едно голямо истинско събитие от различни страни на земното кълбо. Благодарим, че да, някои трябва да си лягат вече. Лека нощ на тях, защото е много късно в Япония. Благодарим ви и до нови срещи. Хубава Благодарим. вечер До и до нови скоро. срещи. Благодарим всичко Ние най-добро. благодарим. Нови срещи. До скоро. До скоро!